Хора, почва. Аз съм Лекс. Ето е Пинкито, мисля, че Емито е тук. Ето и Емито. Ние сме Лепа Friends BG. И сега ще играем на Color Match. Има страшно много хора. И е нормално да полагват. Съжалявам, ако умра. Е пълна. Съжалявам, ако умра. Обаче, знаете, че ми лагва много. Аз съм ти. Аз не знам къде сте ви. О, ето да, Така, добре. Всичките са тук. Може много речко и за една. Всичките са тук. Някой даже падат. Къде? 3, 2, на една секунда много е пишено, че така. И аз така. Някакъв ми са бях на червена. Но аз бях до червено. Добре, хора, съжалявам за лага. Пак ви го казвам. Но пишете ми в коментарите, ако знаете някаква по-добра програма. Просто... Ох, аз ги менкам тук. И аз сте само някакво. Хой да настрани само. За малко по-скоро на мен. Падна ли? Само вино. Се падна. Много е пично някой такова скача от 5 метра. Аз за малко да умра. До мен няма. Съжалявам, обаче до мен нямаше лилава вълна и умрях. Аз умрях с това. Смятаме сега да ви покажем една друга игра и ще ви покажем и IP-то на сървъра, ще го сложа. Да, на в играта. Ще сложа IP-то на сървъра в описанието. Ако знаете някаква игра, ако знаете някаква програма за снимане, извинете, ще ми я кажете, която да е добра. Ми я кажете, защото с тази мога само 10 минути. Пусна! Джо, бегай бос от камерата е много добър. Люба, падаш! Никак ще падам. Нали те бутат отдолу? Май, ще западна. Ай, коши. Ой, тая игра ми е много трудна. Паднах аз. Кампания, бусните камен пад. Камен се опита да ме бутне. Папа, камен се опитва да ме бутне. Чакайте, не дейте да се бутне. Ай, аз да бия. И ето аз бих. И Пинкито се разсърди. Затова смятаме... Аз победих. Затова смятам да паузирам и пак ще пусна до следно. И ето ни отново, хора. Вече ги сдобрихме. Отиваме на Color Match. Но тук някаква... Ще я самахна. Не мога да го натисна. Явно са в хак. Ще спреме. Ще паузирам докато излезнат, защото ще ви е скучно да се разхождам така поне 5 минути до скоро. Така, хора, ето ни пак поиграем на Color Match. Не знам на къде ходя. И не чакахме дори една минута да почне. Да. Тук спряхме и пуснахме клипа. Аз не лежавам, вие не сте ми казали, че сме почнали в страна. Ще падна и тук сега. За малко да падна. Аз си бях на това. Но пак ви казвам, лаги ми, ако знаете някаква друга програма, я кажете. И зелен до мен няма и сигурно ще падна. И 1, 2, умрях. Сега дано някой... Аз само напред си, т.е. Лекс, аз само напред си ходя. И така, дано някой от нашите хора да победи. Да, аз се държа сега доста... Същи цвете, за малко да падна. Добре, аз за малко ще ви покажа лобито на сървъра. Ще паузирам да не ми гледате паролата. И когато отида, ще видя пак. Ето пак. И гледайте какво е яко. Бум! Айде се качим отгоре на буквите на Нещо не става. Би трябвало да имам двоен джъмп, обаче ето го. Отлага нещо.
Много е готино в този сървър. Давате скорост. Силен скорост, гледайте по-яко. Имате тук гледка пири. Водите се да ходи, не мисля, че свършиха. И това беше за този хлеб. Бързо, на това има две места, бързо. Не, мисля, че това ще е достатъчно да бъде за този. Бързо, Да, ще ви кажем чао. Ако искате още мини-геймс да снимаме или Hunger Games, нещо, каквото кажете, напишете в коментарите. И до скоро!